Recording. Днес заедно с заместник-председателя на Българска стопанска камера госпожа Мария Минчева и господин Станислав Попдончев, заместник-председател, да представим на вашето внимание резултатите от годишното ни проучване за погледа на българския бизнес за 2021 година, както и да споделим неговите очаквания за 2022 година. След като приключим с нашите презентации, всички ще имате възможност и тези, които сте в залата, и тези, които са в онлайн пространството, да споделят и да зададат своите въпроси с нас присъстващите. Тази анкета я провеждаме за 17-ти път от 2005 година. В края на всяка година ние представяме пред вас, уважаемите представители на средства за масова информация, разбира се и на българските институции, погледът на бизнеса за съответната година. 817 български предприятия участваха тази година в попълването на тази анкета, като периодът на нейното провеждане беше от 8 ноември и приключи на 8 декември, т.е. за един месец 817 български предприятия споделиха своите виждания за 2021 година. Това са предприятията, които тази година взеха участие в анкетата. Виждате, че най-голямата част от тях са микропредприятията, след това са малките предприятия, разбира се, средните и големите предприятия. Общо взето, те отговарят и на структурата на българската икономика. Най-много участници в анкетата имаме от сферата на услугите, на второ място е промишлеността, след това е търговията, селското стопанство и другите са в по-малка част от участниците. Ще ви представя общата макроикономическа оценка на българските предприятия по отношение на състоянието на бизнес климата в Република България. Виждате, че сравнено с 2020 година хората, които така са преценили като влошаваща се ситуацията в бизнес климата, са намалели и то с приблизително 20%. През 2021 година 70% от анкетираните отговарят, че бизнес климата в България се е влошил, при 89% за 2020 година. Без промяна около 19% от анкетираните са посочили, че ситуацията в българската икономика и 9% я оценяват като подобрена, сравнено с предходната 2020 година, все пак имаме нарастване с 8%. По отношение на състоянието на конкретните икономически оператори, също виждаме намаление с 13% в предприятията, които оценяват като влошаваща се ситуацията година. И към 2021 година 58% от тях смятат, че ситуацията се е влошила. По отношение на оценката на институциите, имате ги в материалите, които сме ги размножили, но може ясно и отчетливо да се види, че през тази година одобрението към президентската институция и към Министерския съвет, сравнено с 2020 година, чувствително по-високо. Макар че нямахме редовен парламент на практика от пролетта на тази година, явно президентската институция и Министерския съвет на Република България до някъде така са успели да възвърнат доверието в българските институции. Обяснимо и, че Народното ни събрание на фона на това, че не можа да състави досега редовен кабинет,
го поставя на последно място в одобрението от страна на бизнеса. По отношение на неодобрението, резултатите са съпоставими. Най-низкият рейтинг е на Народното ни събрание, за съжаление, на съдебната ни власт, общинската администрация. Хората масово не познават дейността на българските евродепутати. Така че мисля, че тези графики трябва да покажат на институциите, които са с нисък процент на одобрение, че имат много какво да променят, особено по отношение на дейността си спрямо българската индустрия, българската икономика към българския предприемач. Какви бяха основните проблеми пред българския бизнес през 2021 година? На първо място икономическите оператори посочват липсата на ликвидност, липсата на свеж финансов ресурс за своите предприятия. Виждаме, че всъщност проблемите, които започнаха от 2020 година във връзка с COVID-19, на практика в тази посока, макар и незначително, негативните тенденции са се повишили. Липсата на квалифицирана работна ръка, ниското качество на образование също така бележи лек спад в сравнение с миналата година, макар че ние очаквахме, че във връзка с пандемичната ситуация, може би много нови хора ще се появят на пазара на труда и те ще запълнят онези дефицити, които българските предприятия имаха. Това не се случи. До голяма степен, може би, това се и дължи на мерките, които пък всъщност бяха предприети по отношение на запазването на заетостта в съществуващите предприятия. Това са мерките 60/40, 80/20, 75/0, които в края на краищата явно изиграха една добра роля за това хората да запазят своята заетост в предприятията, в които са осъществявали своята дейност и до тогава. Често променящата се нормативна уредба и липсата на предвидимост също е една от големите бариери пред българския бизнес. Изключително важно е за всеки един икономически субект да може да чертае прогнозите си, да може предварително да калкулира всички плюсове и минуси на това, което ще се случва за в бъдеще, и нормативната среда е изключително важна за това да знае бизнесът в какви води ще плува в следващите месеци и години. Разбира се, виждаме сравнително запазване и на бюрокрацията и регулаторната тежест, административния натиск, липсата на електронно правителство, електронно управление. Тоест, българската администрация трябва с много решителни действия да намали драстично регулаторните режими, да намали драстично натискът върху бизнес-операторите и особено към малките и микропредприятията по отношение на изискванията, които проистичат от нормативните документи. Не говорим за неспазване на правилата, говорим за спазване на правилата, но при разумни регулации, при регулации, които не надхвърлят минимално изискуемото от законодателството на Европейския съюз и които да дават възможност бизнесът да работи. Забелязваме увеличаване, макар и действително незначително, на сивата икономика, на легалния внос и нелоялната конкуренция. Може би това също се дължи на политическата нестабилност, която имаше в страната ни. Може би се дължи на това, че в смутни времена хората, които се опитват да се отклоняват от правилата, го правят по-лесно и по-смело. Затова също очакваме
държавата да предприеме много активни действия за намаляване на дела на сивата икономика, за спиране на нелегалния внос и, разбира се, настояваме за конкурентност, за да могат действително най-добрите, най-кадърните, най-инициативните, най-иновативните да изведат българската икономика. Виждате и резултатите по отношение на съдебната ни система. Отново те са негативни. Може би не случайно Европейската комисия, разглеждайки Националния план за възстановяване и устойчивост, така една от най-сериозните бележки по отношение на него касаят съдебната ни система, съдебната реформа, функциите на главния прокурор, така че заявката на очертаващото се ново правителство за една тежка, но необходима реформа в съдебната ни система ние адмирираме. По отношение на работната ръка, по отношение на най-ценният ресурс, който всички оператори имаме, хората, виждате какви са тенденциите. Задълбочава се търсенето на тесни специалисти, на изпълнителски състав, т.е. има търсене за всички, за всички професии в България. Това говори, че всъщност има оптимизъм в българските икономически оператори, че те ще разчитат чрез назначаването на хора, на квалифицирани работници и служители, за да осъществят своите планове за следващата и последващите години. Коментирахме последните няколко седмици много често предложенията за повишаване на размера на минималната работна заплата за 2022 година. И пред вас са вижданията на българския бизнес по отношение на това. Почти половината от анкетираните отговарят, че ще се наложи увеличаване на цените на техните стоки и услуги. И между другото, това вече всичките го виждаме, което пък е основание, нали, за един допълнителен инфлационен натиск към всички потребители. Ще увеличат заплатите в предприятието не много голяма част от анкетираните, по простата причина, че резервите в българските предприятия в последните една-две години, вече 21 месеца ние сме в състояние на ограничения, на нарушени вериги на доставките, на запълнени болнични заведения, на много хора, излизащи в отпуск. Всъщност тези пречки не позволяват българските компании така да бъдат щедри, особено към персоналът, който е на минимална работна заплата, защото принципно това е персоналът, който е с най-ниската квалификация, с най-малко добавена стойност в това, което предприятието произвежда. И тези, разбира се, проблеми се пренасят в увеличението на цените на стоките и услугите. Аз по тази част за сега смятам да прекъсна и да дам възможност на господин Поп Дончев, който да ви представи и резултатите от анкетата по отношение на състоянието на българските предприятия. Здравейте и от мен. По отношение на... Виждаме ли презентацията или още не? А тя е зад мен. Това, което ежегодно правим, е проверяваме 5 показателя на компаниите в България. Това са обемите на производство, продажбите, външните пазари, работните места и работните заплати. Търсим изменението спрямо предходната година, като тази година, тъй като 2020 и 2021 година са белязани от епидемията от COVID,
и решихме да ги сравним и с данните от 2019, която е последната предковидна година. По отношение на обемите на производството, леко подобрение спрямо 2020, 19% от анкетираните казват, че те са се повишили, но се запазва относително големия дял на предприятията, които твърдят, че имат спад в обема на производството. Ако погледнете 2019, 38% са били позитивните, 2019, 38% са били позитивните отговори. Подобно е ситуацията и с продажбите и оборотите. 22% нараснали са малко спрямо 2020, тези, които отчитат повишение в продажбите. Работните места и външните пазари също има леко подобрение спрямо предходната година, но доста далеч от резултатите през 2019 година. И по отношение на работните заплати, тук мисля, че единственото, което е така съществено увеличение в резултатите на предприятията, т.е. повишаване на разходите за труд. 45% от анкетираните са посочили, че те са се увеличили в техните предприятия. По отношение на промяната в инвестициите, това, което прави впечатление, че и по трите показатели инвестиции в човешки ресурси, нови продукти и нови мощности между 50 и 60 на 100 твърдят, че няма промяна спрямо предходната 2020 година. Слабо повишение на положителните отговори в нови продукти, 20%, 14% в нови мощности, леко намаление по отношение на човешките ресурси. Вижте, сравнено с 2019, личи си, че все още са предпазливи предприятията и не могат или по-скоро не смеят да възобновят инвестиционната си политика вследствие на несигурността от COVID-кризата. Следващия раздел е задлъжнялостта на предприятията. Не се чува ли? Чува ли се така? По-добре ли? По отношение на задълженията, можем да кажем, че за втора поредна година наблюдаваме забавяне в темповете на кредитиране на нефинансовите предприятия. Към трето тримесечие на 2021 година размера на предоставените кредити, т.е. е 36,6 милиарда лева. Увеличението спрямо декември 2020 е 2600 милиона лева. Т.е. това е ръст около 1,6%. Същото наблюдавахме и през 2020 година, когато в абсолютна стойност този показател се увеличи с 1 милиард само. За справка, 2019 и 2018 имахме между 1,7 милиарда и 2 милиарда ръст в кредитирането на нефинансовия сектор. Това са по данни от БНБ и в тази връзка са като цяло и отговорите в нашата анкета. 55% казват, че няма промяна в задълженията им към финансови институции. Тези, които твърдят, че са намалели или са се увеличили, на практика се запазват спрямо предходната година. Задълженията към търговски контрагенти също 69 на 100 отбелязват, че няма разлика. Слабо са се увеличили тези, на практика са на една и съща стойност по отношение на задълженията към бюджета, тези, които твърдят, че са се увеличили. 19% от предприятията казват, че имат увеличени неплатени задължения към персонала си, 69 на 100 твърдят, че няма промяна по отношение на тези задължения. Изследваме и така наречената междуфирмена задлъжнялост и несъбраните вземания. Тренда, който наблюдавахме и миналата година, той се запазва вече трета поредна година на плавно на намаляване на анкетираните, които отчитат, че нямат несъбрани вземания от търговски контрагенти и за първа година достигаме до съотношение 50 на 50. Половината предприятия отчитат, че имат такива несъбрани вземания, другата половина твърдят, че нямат. Да се надяваме, че това е тенденция, която ще се запази и в следващите години. По-притеснителното е в следващия слайд относно средния период на просрочие на несъбраните вземания. Традиционно с най-голям относителен дял, това са несъбрани вземания с период
от 2 до 3 месеца. Както се вижда и от графиката, те спадат спрямо 2020 от 43 на 32%, но притеснителното е, че пък се повишава дела на несъбраните вземания в диапазона до една година и над една година. Съответно 16 и 20%, като увеличението в тези до една година е повече от двойно, което означава, че тези вземания, както знаем, може би трудно ще станат събираеми в, или по-скоро ще се превърнат в несъбираеми в някакъв момент. България в Европейския съюз. Тази година изследвахме две от най-често споменаваните теми в медиите, икономически пък и с политически оттенък. Това е Националния план за възстановяване и устойчивост и Европейския зелен пакт. Резултатите показват, че над 56-58% от анкетираните не са запознати с съдържанието и на двата документа. Около една трета, малко над една трета, частично го познават и едва 7 на 100 от предприятията твърдят, че познават какво е съдържанието на Националния план за възстановяване и устойчивост и Европейския зелен пакт. Разбира се, по-голямата част отговарят по подобен начин и на въпросите, дали считат, че някой от проектите в Националния план би могъл да подкрепи техния бизнес. 64% или не могат да преценят, или не са запознати. 19% твърдят, че няма да окаже отражение на тяхната компания. Едва 17% са отговорили утвърдително. Сходно е и по отношение на Европейския зелен пакт. Повече от половината не могат да преценят по какъв начин би се отразил върху бизнеса им така наречената и действия по зелената сделка. Изследваме естествено ежегодно и възможностите за финансиране по оперативните програми, с какви пречки са се сблъсквали. Знаете, 2021 година все още се изпълняват проекти от предходния програмен период 2014-2020. Новия програмен период все още не е стартирал, тъй като нямаме подписано споразумение за партньорство. Най-често срещания отговор е по отношение на тежките бюрократични процедури по кандидатстване и отчитане на проектите. В това число и някои от част от COVID мерките също минаха през оперативни програми през 2020 и пък и през 2021 година и наистина фирмите срещнаха доста затруднения, макар че и кандидатстването и отчитането в по-голямата си част бяха изцяло в електронна среда. 50 на 50 е почти съотношението между тези, които са се възползвали и тези, които не са ползвали европейско финансиране през настоящия период. Как би се отразило, ако 2022 година е нулева за кандидатстване по европейските фондове? Споменах вече, все още сме в процес на договаряне на споразумението за партньорство, т.е. нямаме одобрени оперативни програми на европейско ниво. Вероятно няма да получим и авансово плащане по Националния план за възстановяване и устойчивост. В тази връзка 65% от фирмите няма да усетят по никакъв начин това нещо, тъй като са отговорили, че не разчитат на европейско финансиране. 15 на 100 казват, че тежко би се отразило на бизнеса им и 20 на 100, една пета, твърдят, че това би се отразило на инвестиционната им политика, но в малка степен, тъй като биха търсили други източници на финансиране. Благодаря по този раздел за сега. Госпожа Минчева. Добър ден и от мен. Аз ще се постарая да бъда кратка и синтезирана в това, което ще представя. За втора поредна година правим оценка на това какво е въздействието на COVID върху бизнеса, как оценяват реакцията на държавата, възползвали ли са се от антикризисните мерки, както и какви са потребностите им от подкрепа за следващата година. Наблюдаваме общо взето една
запазваща се негативна оценка спрямо 2020 година, както на антикризисните мерки в подкрепа на бизнеса, така и на наложените противоепидемични мерки. Най-сериозна негативна оценка получава липсата на стабилно управление, липсата на редовно действащ парламент, липсата на Народно събрание, тъй като това е най-често средственото оправдание, когато се търси някаква промяна, която да реши конкретни проблеми на бизнеса. На следващо място наблюдаваме една адаптация адаптация на бизнеса към ситуацията. Наблюдаваме намаляване на всички действия, които в първата година бизнеса трябваше да предприеме в отговор на кризата. Намалява дела на предприятията, които са пуснали част или целия си персонал в отпуск. Намалява малко броя на предприятия, които продължават да се отказват да извършват инвестиции и да планират инвестиции. Намалява и броя на фирмите, които са извършили съкращение на персонал. Така че това е една положителна до някъде тенденция. Надяваме се в следващата година резултатите да бъдат още по-обнадеждаващи. Възползвахте ли се от антикризисните мерки в подкрепа на бизнеса? Прави впечатление, че през тази година се увеличава дела на фирмите, които са успели да се възползват в сравнение с 2020 година. Независимо от това, една много голяма част смята, че мерките, които се предлагат от правителството, всъщност за тях са неприложими и те търсят друг вариант, с който да се справят. Резонно следващият ни въпрос е, ако са ползвали мерки за подкрепа, всъщност с какви са били пречките, с които са се сблъскали. За съжаление се запазва изключително големия дял на хората, които отговарят, че това е бавен процес, тежка бюрокрация, тежка документация, с които те не могат да се справят. Това беше една от основните критики на БСК през последните две години, че бизнесът всъщност има нужда от навременна подкрепа, а не от подкрепа след 7-8 месеца, която тогава вече губи своя антикризисен характер. И това е нещо, по което и новите управляващи би следвало да обърнат сериозно внимание за подобряване на начина, по който подкрепата достига до бизнеса. Какъв вид подкрепа е подходяща за вашия бизнес за следващата година? Зададахме този въпрос с оглед и на предложенията, които правим към правителството и предстоящия бюджет 2022 година. Три са основните мерки, които бизнеса би искал да ползва. На първо място остава, разбира се, поемане на част от възнагражденията на работниците и служителите. 58% от анкетираните са подали такъв отговор. На второ място е мярка, която не изисква даване на средства от страна на бюджета, а оставяне на налични свободни средства в самите фирми, т.е. нулева ставка на данък печалба за следващите две години, която те да използват или като оборотен капитал, или за нови инвестиции. И на трето място остава така предпочитанието за безвъзмездна финансова помощ под формата на ликвидна подкрепа. Прави впечатление още веднъж адаптацията на бизнеса към ситуацията с COVID. 37% отговарят, че увеличения брой заразени и карантинирани не се е отразил по по-различен начин в сравнение с предходната година. Намаляват предприятията, които казват, че трябва да увеличат натоварването върху другите служители, за да компенсират липсата на тези, които са заболели. Намаляват и тези, които закъсняват с изпълнението на възложени поръчки и договори и са претърпели спад на оборота. Прави впечатление едно допълнително назначаване на работници, т.е. след първата година на COVID-кризата бизнесът вече се адаптирал как да се държи и как да управлява процесите в своето предприятие.
Отношение на зелените сертификати също е една интересна тема през последните седмици. Виждате, че бизнеса е изключително разколебан в оценката си. 30% смятат, че е закъсняла, но необходима мярка. Други 32% казват, че е правилна, но е приложена неправилно. И 32% отговарят, че е неправилна и неефективна мярка. Вероятно, обяснението на тези отговори е начина, по който всъщност се въведе изискването за представяне на зелен сертификат и липсата на възможност за подготовка и реакция на това ново изискване. На въпроса как се отразило въвеждането на зелените сертификати върху дейността им, 56% са отговорили, че това въздействие е било негативно. Правим връзка, разбира се, и с тези анкетирани, от кой сектор на икономиката проистича, това, че има много, много голяма част от анкетираните, които са от сектор услуги, това така дава едно обяснение, защо толкова голям дял на отговорилите е негативен, за негативно въздействие върху дейността им следствие на въвеждане на зеления сертификат. Не полага усилия бизнеса да стимулира служителите си. Една малка част са предложили увеличение на възнаграждението. 7% са предложили осигуряване на безплатно тестване, допълнителен отпуск. И много малка част отговарят, че всичките им служители имат сертификат и това не предполага въвеждането на някакви стимули. Как се отразило взаимоотношението работодател-работник в тези предприятия, в които се е наложило въвеждане на зелен сертификат? Виждате, че една голяма част казва, че нямат проблеми с работниците, всички участват в работния процес и имат зелен сертификат. Все пак и немалък дял отговаря 23%, че част от работниците са предпочели да не работят. Това отново говорим в сферата на услугите и на търговията и ресторантьорството особено. Просто има хора, които предпочитат да напуснат работните си места. Близо 60% отговарят, че не са въвели изискване за представяне на зелен сертификат. Накратко това е за бизнеса и COVID. И сега стигаме до, може би, една от най-болезнените теми за българските предприемачи през тази година. Това е темата енергетика и цените на енергоносителите през тази година. На въпроса как се отразиха високите енергийни цени на вашия бизнес, повечето от 50%, 62% от анкетираните се е наложило да увеличат крайните цени на своята продукция. Това, между другото, и всички ние като граждани го виждаме, често обвиняваме търговците за цените, но всъщност цените на цялата продукция, на всички стоки и услуги, благодарение на изключително драстично високите цени на електрическата енергия, особено през тази година, се отрази крайно негативно на българските предприятия. Голяма част от предприятията се е наложило да съкратят други разходи или пък да не увеличават разходите за трудови възнаграждения, което също е изключително обезпокоително. За да намали едно предприятие другите си разходи, това значи, че то ще спести или от инвестициите, които е планирало, или от материалите, които е смятало и суровините да закупи. Това, че не може да увеличи възнагражденията на служителите си, да ги стимулира за повече добавена стойност, се дължи в голяма степен на тези цени. Припомням, че през тази година регулаторният орган определи 119 лева цена на 1 мегаватт час за индустрията,
цените в момента стигнаха 500 лева. За днес цената на платформата ден напред е 491 лева и отгоре, което е приблизително 251 евро. За някои от предприятията са намаляли поръчките, защото пък тези, които поръчват, също изпитват затруднения. Получава се един затворен кръг на практика на невъзможност да се отговори на очакванията на потребителите, именно заради тези високи цени. Като мерки, които българските предприятия очакват във връзка с растящите цени, на първо и на второ, всъщност и двете са с еднакъв процент отговорили, разчитат хората на компенсации. На компенсации за тези свръх цени, които на практика не отговарят на нито на себестойността на произведената енергия, дори с включена в нея една нормална печалба. Преструктурирането на енергийната ни система и енергийния микс е еднакво посочено като директната финансова подкрепа, като мярка, която може да подобри ситуацията. Механизма за сключване на дългосрочни договори също се посочва близо от една четвърт от анкетираните. Предполагам, че тук става въпрос предимно за предприятия от среден и голям тип, защото няма как индустрия и икономика да върви напред единствено с купуване на енергия за ден напред. Така човек нито дългосрочно може да направи своите прогнози, да калкулира своите цени и на приходите, и на разходите си. Така че това са част от мерките, които българския бизнес вижда като възможност за облекчаване на ситуацията. Изключително безпокойствие, поне за мен, буди факта, че една трета от анкетираните не са посочили, че ще инвестират в енергийна ефективност или намаляване на въглеродните емисии. Това значи, че или пред тях има други много големи предизвикателства, или просто не могат да си го позволят. Голяма част от анкетираните, една пета, предвиждат изграждане на енергийни източници за собствени нужди, обновяване на използваните технологии, оптимизиране на производствените процеси. Малка част от тях предвиждат подмяна на автомобилния парк, като тук ясно, че става въпрос за инвестиции в електромобили. Нещо, което също е сравнително притеснително, защото всъщност и инициативата на Европейската комисия Fit for 55, готови за цел 55, така много ясно предвижда и увеличение на акцизите за бензина и дизела. Всъщност единствените облекчения са при електрическите автомобили, и ако бизнеса няма възможността да инвестира в транспорта като средство, което да е с електрическа енергия, което да не замърсява околната среда, в бъдеще ще му се наложи, но с натрупванията, с останалите проблеми, ще му става все по-трудно. На въпросът как българския бизнес вижда заместването на енергията, която сега произвеждаме от въглищните централи, на първо място, с близо половината от анкетираните виждат изхода в атомната енергия. Посочени са и изграждането на нова ядрена централа Белене, така и инвестиции в нови блокове на атомната ни електроцентрала в Козлодуй.
Възобновяема енергия, ускорено въвеждане на ВИ, хидроенергийните проекти на река Дума, на река Дунав, два хидроенергийни проекта, за които и комплекса, за които се говори от края на 80-те години на този век, намират подкрепа и в вижданията на бизнеса, че могат да бъдат така част от мерките, които можем да предприемем, за да заместим електрическата енергия, която идва от въглищните ни централи, които са замърсител. Разбира се, ПАВЕЦ, фотоволтаичните и вятърни централи също са част от микса, който следва да расте в цените на електрическата енергия. Ускореното въвеждане на иновативни технологии, водород, електромобилност също са част от вижданията, а пък ще видите и, че близо 300 предприятия са посочили, че мерките, които трябва да предприемем, са микс от всичко онова, което е записано в въпросите. По отношение на енергията ще спра до тук. Предполагам, че в въпросите, които ще бъдат зададени след приключването, ще се върнем отново към тази тема, но нека да погледнем и какво очаква българският предприемач за 2022 година. Какво развитие на българската икономика вижда то и да видим с края на кращата има ли оптимизъм и надежда. Близо една трета от колегите, които са участвали в анкетата, предвиждат ръст в българската икономика. 42% не вярват в това, но пък сравнено с 2020 година, те са намалели почти два пъти. Тоест, основания за оптимизъм, за надежда, макар и плах, умерен, има. Да се надяваме и че от днес ще имаме редовен кабинет, ще имаме институции с фокус растежа на българската икономика и просперитета на нацията. По отношение на тенденциите, виждате, че всъщност най-лоши са очакванията по отношение на инфлацията, на цените на енергоносителите, цените на суровините и цената на труда. Песимизмът в тези тенденции остава изключително висок. Той е оправдан до толкова, доколкото вече близо две години живеем в една много изключително несигурна среда, а и че всъщност и голяма част и от инфлацията, от цените на енергоносителите, на суровините са привнесени отвън. Те пък от своя страна тази инфлация води до покачване на цената на труда, цената на кредитирането и това е факт. Да се надяваме, че следващата година през месец декември тези тенденции няма да са се сбъднали. По отношение на очакванията за влошаване на бизнес показателите и деловите контакти, отново с най-голям дял са очакванията за цените на енергоносителите, инфлационния натиск, пандемията, забавяне на глобалния растеж и задълбочаваща се криза, новите регулации вече в Европейския съюз във връзка с зелената сделка и с инициативата готови за цел 55, така също не вдъхват оптимизъм на една голяма част от българските предприятия. По отношение на намеренията на конкретните компании за 2022 година, ще видите, че се изпълнат едни от големите блянове на нашите социални партньори от синдикалните организации. Приблизително половината от българските компании предвиждат увеличение на възнагражденията на персонала.
един път като компенсация за нарастващата инфлация, веднъж като отговор на повишението на минималната работна заплата, трети път като оптимизъм за растеж и подобрение на икономическата ситуация. Другите неща, които хората са посочили, това са обемите на производство, новите продукти, новите пазари, инвестициите в развитие и обучение на персонал е изключително важно. Тоест, българският предприемач непрекъснато, това, че непрекъснато се появява в средства за масова информация като един лош чурбаджия, изедник и робовладелец, всъщност нещата не са такива, каквито понякога в общественото пространство се възприемат. Напротив, българският предприемач инвестира освен в технологии, освен в нови пазари, в нови продукти, най-много инвестира в човешкия капитал. И като възнаграждения, и като обучения, и като квалификация, защото макар и да се променяме, да се трансформираме технологично, икономически, най-много разчитаме на хората. Това са въпросите, които обхвана нашата анкета и отговорите, които българските предприятия дадоха на нея. Преди да чуем вашите въпроси и да отговорим на тях, зная, че днес и вие всички ще бързате, защото след по-малко от час и половина очакваме 99-то българско правителство да положи клетва. Искрено се надявам то да оправдае очакванията на българското общество, на българския бизнес, на нацията ни. Мисля, че всички ние, българите и предприемчивите хора и хората на труда заслужаваме, имаме таланта, имаме разума, имаме силите да променим България. Заповядайте за въпроси и хората в залата и хората в предекраните. Заповядайте. Здравейте. Първо, естествено, за цената на тока. Кирил Петков заяви, че ако неговото правителство дойде на власт, една от първите мерки ще бъде ограничаването на цената на електроенергията. Смятате ли, ако по-късно днес имаме вече правителство, в най-кратки срокове да свикате среща с новия кабинет, за да обсъдите как да се регулира цената? И според вас трябва ли да има меморандум върху износа на ток? Може би имахте в предвид. На първо място бих искал да ви информирам, че вече заедно с останалите работодателски организации сме подготвили писмо до новия кабинет и до парламентарните групи в Народното събрание, с което настояваме за няколко неща. На първо място компенсациите за свръхцените на електрическата енергия към всички икономически оператори да продължат и за месец декември на този етап. Не можем да говорим за от януари, защото трябва да изчакаме новия бюджет, но на практика това, което беше одобрено като компенсации, беше само за октомври и за ноември. Ние настояваме и месец декември задължително да бъде включен, защото очакваме този месец цените да са още по-високи от тези, които бяха през месец ноември и месец октомври, пък сравнено с 2020 година, те са по 4. Това веднъж. На второ място ние ще предложим комплекс от мерки, част от които ги видяхте и в отговорите в годишната ни анкета. По отношение на мораториума за износ на електрическа енергия, не смятам, че това е възможно. Ние сме част от Европейския съюз, ние сме
подписали договор за присъединяване, ние сме се ангажирани да бъдем част от свободен пазар. Не мисля, че това е допустимо от днешна гледна точка. Трябва да намерим вътрешни решения за това как българската енергия, тази, която е произведена тук, да бъде на относително справедлива пазарна цена. Още един въпрос. Здравейте. Моя въпрос е свързан с 1 януари 2024. Знаем, че тогава е датата за евентуалното ни присъединяване към еврозоната. Смятате ли, че това е наистина възможна дата за това нещо, имайки предвид както COVID-кризата, така и огромния ръст в цените на енергийните носители, а и въобще несигурността в икономиката и енергетиката? Ако като общество, като държавни институции вложим енергията си, силите си, датата е напълно възможна. Дори при тези цени на енергийните носители и при тази инфлация, ако бъдем консервативни, ако успеем да влезем в критериите, ако не увеличим дефицита си, смятам, че това е постижимо. И само още нещо по мярката 60/40. Хората от бизнеса казват, че тя не се прилага правилно, защото те, ако съм запомнил правилно, те трябва да имат спад от 40% в оборота, за да могат да получат тази помощ, което практически означава, че те ще бъдат в фалит, ако има такъв голям спад. Смятате ли, че трябва да има промяна и в начина, по който се прилага 60/40? Ние предложихме компенсациите да бъдат за всички с спад в оборота повече от 20%. За съжаление, съобщенията на комисията по отношение на държавните помощи във връзка с COVID-ситуацията не позволяват. Действително, една компания, която има спад в оборота над 40%, на практика тя е в технически фалит, за това трябва да мислим за комплекс от мерки към онези бизнеси, която дейност е спряна или ограничена. Искрено се надяваме всички ограничения да изчезнат заедно с този отвратителен вирус, който съсипа световната икономика, не говоря само за българската, но на нас се отрази изключително тежко, може би заради това, че нашата държава и политическата нестабилност, която имахме, не ни позволи да отделим по-голяма част от брутния вътрешен продукт за мерки в подкрепа на индустрията. Едно допълнение в отговор на господин Митрев на вашия въпрос. Може би преди около 2 месеца предложихме точно такава промяна в мярката 60/40 в дизайна, заедно с останалите работодателски организации. Това беше дискутирано включително и Национален съвет за тристранно сътрудничество. Но това, което щеше да спре прилагането на мярката е в сегашният вид, е необходимостта от нотификация към Европейската комисия, която щеше да отнеме наистина доста време. Затова и правителството реши да продължи срока на мярката във вида, в който беше одобрен преди това, и надяваме се сега при едно редовно правителство и воля за това мярката да продължи през 2022 година, наистина да имаме тази възможност за редизайн на тази мярка и съполучаване на одобрение от Европейската комисия за прилагане наистина на по-нисък 25 или 30% спад в оборота. Аз също искам да допълня още нещо, а то е, че и средствата, които бяха разчетени в актуализирания бюджет на Република България,
не позволяваха по-номащабно да се разгърне 60/40. Но искам много ясно да се знае от всички. Ние искаме тези компенсации, тези мерки да спрат. Тоест, да можем да работим свободно. Когато няма ограничения, българският бизнес няма нужда от компенсации, от подкрепа. Когато имаме нормални цени на енергоносителите ни, ние нямаме нужда от компенсации и подкрепа. Имаме нужда бизнесът да бъде оставен да работи и да разчита на своите собствени сили. Подкрепа, да, във вид на облекчения в регулаторната среда, в липсата на бюрократични спънки, в наличието на конкурентна среда. Това е необходимо на българския бизнес. Тези компенсации са нужни сега и за тези, които тяхната дейност е преустановена или ограничена. Но принципно бизнесът има нужда от подкрепа във вид на свобода. И само още нещо. Закъсня ли България с внасянето на плана за възстановяване? Закъсня, разбира се, отново поради трите избора, които трябваше да правим през тази година. Закъсняхме, може би, с 8 месеца. Смятам, че не е фатално. Може би ще е фатално за авансовите средства, които можехме да получим тази година, но не е фатално по отношение на всички средства, които очакваме. Важно е да наваксаме това забавяне. Важно е, че дори в периода, в който комисията ще оценява нашия национален план, ние да започнем предварителна подготовка по неговото изпълнение. Повече въпроси. Бих искал да ви благодаря за съвместната ни работа и през тази година. Да пожелая на всички вас първовесели и щастливи рождественски празници. Щастлива, мирна и благодатна 2022 година. Благодаря ви.